Слава на Бога, Бога е благослава. Така един брат искаше да му споделя видео там, дето събира да прати свидетелство, дето събира с брати и сестри, доколко разбрах. И така притеснено малко така сам да се снимам за такива неща, но ще има за прослава на Бога, трябва да го направя. И така искам да разкажа някои неща, дето Бог направи за мен през годините. Като малък се качвах на покрива на блока, който живеехме, и вървех върху амарията на покрива, така както амарията, вървехме по амарията на около 7-8 годишна възраст. Така си слагах краката, висеха ми около половината стъпала отвънка. Такива опасни неща, и тогава помня много ясно бех видял едни хора с едни бели дрехи, много светли бели дрехи, дълги като роби, и с едни като златни колани, с едни коси такива руси като златни. И тогава ги виждах тия хора и си казвах: какво правят тия хора тук? Много чудно ми ставаше, защо тия хора са там. И така очудвах се, нали, на това нещо, и след това, нали, разбрах, че това са били ангели, дето ме пазиха от това, дето правихме, нали. След това на около 10 годишна възраст паднах от една копривка тук в болницата, бех скачил доста нависоко, беше хлъзгаво, и едно момче имаше долу по-ниското, береше копривки, аз се бех качил леката към върху, и той така казваше: рискувам си живота за една копривка. И аз така казах: рискувам си живота за една копривка, и даже докато го казвах това нещо и паднах във въздуха, казах даже тия думи, доколко помна, и се разбих главата в едни циментови стълби. Една мозайка имаше едни циментови стълби, аз там се разбих главата и бех изпаднал без съзнание, и събуждам се от безсъзнанието. И това момче, нали, далече, той се изплаши, мисля, че се умре, и такъв и маха и пита: Гошо, жив ли си, вика. И аз събуждам, обаче помня като събудих, че не съм така тялото ми да е в еминало положение, как по принцип трябва да е, но е така, право ми е тялото. Право сякаш. И рождения ден си го изкарах в болницата, след като 10-ти рожден ден. След като излезнах оттама, отивах и виждах, обмислях нещата и се чудих, викам: как е възможно това нещо да не съм легнал, някой да така да държи право тялото ми. Аз без да знам за такива неща, дето пише Библията за ангели, и тогава само си казвах: само ангел е можал да ми държи тялото право, иначе не е възможно това да се случи. И слава да е на Бога, че Той праща ангелите си да те носят на ръце, да не би да удариш о камък ногата си. И вярвам, че те са ме държали така право, за да не получа кръвоизлив, защото ако съм бил така, как бех разбит главата, може би нямаше да оцелея. Почти целият 4-ти клас, доколко помня, не отивах на училище, защото бех обезобразен от удара. Слава на Бога, че Той ме опази тогава. След това нещо стана с мене. Почнах да служа на дявола един вид, да слушам какво той ми казва, да го изпълнявам. Почнах да занимавам с бомби, правих бомби с бронз, миниум, калий перманганати и такива неща, и се опитвах да ги правя възможно най-силни. Не ги правих само за Нова година, ами сякаш се престрастих към това нещо. Към тръпката, нали, че си играеш с смъртта, че камъните скърцат, че ако гръмнат ще те разкъсат на парчета. Такива неща, нали, като сме правили тия бомби, като сме се опивали с алкохол, сме ги носили насам, натам, и много опасни неща сме правили, и сякаш като тръпка от това нещо получаваш, и се престрастих към тия бомби. Ги правих целогодишно, почти доколко помня така. И на около 13 годишна възраст ме съдиха за тероризъм. Обаждах се по училищата за бомби. Намерихме около 12 кг взривна смес тук до блока, дето живея. По отсрещане живея шефа на полицията. И така нещо стана там, че за тероризъм ме осъдиха тогава. Малко след това почнах да взимам и наркотици вече. Още правих бомби, като взимах наркотици, обаче нали, занимавах се с тренировки, бокс, такива нормални неща. Щанги, бокс, такива неща, бомби, обаче след като почнах наркотиците изместиха всичко. За първи път пуших хероин. Първо преди това съм пил хапчета, нали, такива неща, треви и по-леки. Обаче за първи път, като пуших хероин на едно фолио, вече сякаш изгубих живота си. Дишнах от едно димче и до този момент изгубих свободата си напълно. Оттам нататък вече сме вървели, правили, търсили дрога, какво ли не, само дрогата ти е в ума. Един ден без дрога не можеш да си представиш да изкараш. Трябва да имаш дрога на всяка цена. След това взех хероин на игла
И оттам вече, като го вкарах във вените това нещо, излезнах от реалността в реалния свят. Влезнах в друг свят, в духовен свят, само че не от страната на Бога, а от към страната на дявола. И започваш да му служиш. Започнах да му служа вече. Продаваш наркотици, взимаш наркотици, като останеш в криза, каквото ти каже дявола, ти отиваш и го правиш, направи това, ти си в криза от дрогата и ти си негов. Той каквото ти каже, това правиш. Вече си слуга на дявола. Да продаваш дрога, да направиш, да откраднеш нещо друго, ти вече си негов. И това продължи доста време. Около 17 години взимах. Значи взимах хероин доста години, смесено с метадон около 7 години, заедно и с други, общо около 17 години. И значи това беше около преди 4-5 години взимах такива неща. Значи докато съм взимал хероин, съм виждал как хора Бог възкресява от мъртвите. Виждал съм едно момче, например в Сандански, беше взел свръхдоза, падна, посинел като труп, не диша, мъртъв. Как го виждаш, мъртвец. Отидехме, изтърчахме да викнем лекар, линейката. Не знам колко време се бавихме, беше така в това състояние. Обаче се забавихме. И лекарът като дойде, той не му би инжекция, не иска да му би инжекция. То наркоманите, то може би всички знаят, полицаи, лекари, обществото, той ги сметат хората за нищо. Ако умре някой, по-скоро си мислят, че са се отървали от някой. И това момче, както си беше така като мъртъв, сякаш някой го възкреси от мъртвите. Не сякаш, ами вярвам, че Бог го възкреси от мъртвите. Това беше първото възкресение, дето видях, че се случва. Имаше едно друго момче, което бех дал наркотици. И малко след като и бех дал наркотиците и бех продал ли нещо такова, едно момче, другото шо беше с него, изтича до нас и ме викна. И той е в паника, в голяма паника. Вика бързо, и аз викам, шо стана са? И това момче отиваме там и той така седнал на дивана, посинело, не диша, виждаш мъртвец. И аз много се изплаших тогава. И това момче се изплаши, защото толкова почина е доста голям проблем. И така нещо, що стана, нещо го натиснахме. Тук шамари му се биха, доколко помня. И слава на Бога, той живота се върна в него. Това беше второто възкресение, дето съм видел, че се случва. И благодаря на Бога, нали, че не е станало така, че аз да съм бил причината той да умре. Слава на Бога, че ме е опазил това нещо, че върна живота му. И така, и това за момента те стреска, нали, като почине някой зависим. Тук, където живея, починаха около 20-30 човека. Кой си повърна, кой си го отровиха, едно момче казаха, черен троп се повърнал, кой се обеси, много неща. И за момента те стреска това нещо, или като видиш някой като мъртъв как възкръсва, за момента си като в шок. Обаче това много бързо отминава. Размина ми си, този път си казваш. Или с теб като стане нещо, като вземеш свръхдоза, размина ми си този път. И много бързо минава всичко. Сякаш не го помниш това нещо. И така, слава на Бога, че върна живота на това момче. Иначе аз преди около 4-5 години исках да отивам за Сирия, за Ислямска държава, търсих информация. Как да отида там, защото тук почнаха да продават едни мешилки от хероин в Петрич, не беше хубав хероина, аз се бех запишал на метадон. И търсих информация да я там, защото знаех, че има хубав хероин, знаех да правя бомби, не ме беше страх да умра. И си викам, всяки отивам там в Сирия, за Ислямска държава, да воювам там. И така търсих информация за това нещо. Аз в същото време бех доста зле физически и психически. И нашите ми докараха един компютър, такова като лаптоп, не знам как се определят. И си писах с една съученичка и тя ме разбра, че съм много зле, защото даже ме блокира малко след това. Значи не правите сметка колко зле съм бил. Защото пишех такива неща, в мен беше само зло, аз бех обладан от много неща. И тя ми писа 3 думи, защото разбра, че съм зле. Искай, вярвай и ще получиш. Подобно нещо го пише и Библията, тогава не знаех. И на мен ми дойде от кой да искам, в кой да вярвам, от кой да получа. И аз в този момент седнах и се помолих. Паднах на колене, доколко помня, помолих се, не знам с какви думи. И оттам натам вече Господ прати помощ за мен. Почна да ми говори в сънища и в видения. Аз не отивах по църкви, не бях чел Библия, не общувах почти с никой. Наркоман, дето си стои от дома, излиза наркотици и се прибира пак от дома, затворен в стаята с дрогата и това е.
И първото нещо, което видях, тия неща, дето ми се показваха, значи беха по-реални, отколкото сега в реалния свят, дето живея. Сега като си говоря с хора и разказвам това нещо, аз тогава ги виждах по-реално тия неща, не знам как да ги обясня точно. Сякаш наистина бях там. Първото нещо, което видях, видях дявола като светъл ангел на една поляна, с едно като златно на метал, с една като златен бронен нагръдник, като златна коса, като едни сини очи, един светеше целия. И той за мен беше първият ми приятел, аз друг не знаех. Той ми беше всичко сякаш. И той ме закара, отидех с него в една като къща. И в тази къща имаше купище алкохол, пари, злато, технологии, наркотици. И аз бех завързан там от наркотиците. Обаче хора може да са вързани от сребролюбието, от технологиите, да са като в хипноза пристрастени, както са повечето деца днес, и от алкохол и на различни неща. И слава да е на Бога, че докато бях там, видях, че ми се отвори една врата. Аз до този момент не бех видял врата, обаче ми се отвори врата. Казах, врата. Щом има врата, трябва да излеза през нея. Това е логическото разсъждение. Почнах да излизам през тази врата. Дявол се приближи при мен и почна да ми казва: виж, че правя всичко за тебе, давам ти дрога без пари, всичко си имаш, у дома си стоиш, какво ти трябва още? Той ми се правеше на приятел и той ми говореше всъщност истината, защото имаше един човек, дето ми даваше големи количества наркотици. Даваше ми ги и после се чудеше защо ми ги е дал. После пак ми ги даваше. Той казва: ти нямаш пари, ти не можеш да ми ги платиш. После пак ми ги дава кокаин, хероин. И дявола всъщност се похвали, че той го прави това за мен. Обаче аз в този момент Господ направи така, че ми отвори духовните очи да разбера, че всъщност аз съм служил до момента на дявола, до този момент, продавал съм наркотици, служил съм му по този начин, давал съм наркотици на хората, има хора, дето след това разбрах са изпадали в кома, дето съм ми давал нещата. Едно момче, дето го научих да се боцка, почина. Това момче, дето беше като мъртво и обаче Бог не позволи да умре. Друго момче. Много неща после разбирам. Аз всъщност си мисля, че правим добро, нали? Да, наркотиците не са в кризи, такива неща, но в този момент Господ ми отвори очите да разбера, че аз съм бил вързан от дявола, служил съм му и също си припомних, как той ми каза, че им дава дрога без пари. Да, но аз нямах вени. И се боцках и се правих кръв, целия се правих кръв. С часове наред се боцках с иглите, търсих вени и от мен капеше кръв, пот и сълзи. Защото като си в криза, като вкараш иглата, тялото ти чака да се успокои от наркотик. Но като нямаш вена и си издуеш и не можеш да вкараш опията, то кризата се увеличава много. И това с часове така, с часове. И аз си казах: но ти не си ми приятел. И от този момент реших да скъсам с дявола. И продължих да излизам през тази врата. И дявол, както беше светъл ангел, се преобрази в една черна топка от зло. Цялото зло на света събрано е така в една топка, пред мен така поскачаше. Всичко, цялото зло, убийства, войни, в едно пред мен се преобрази. И от самото присъствие ми при уша направо много зле ми стана от това нещо, което го видях, тази черна топка. И аз до този момент бях на метадон. Не бях толкова зле. Не бях махнал някои наркотици, бях на метадон, опитвах се да спирам, нали, физически не бях толкова зле. Обаче след това нещо, което го сънувам и виждам, как да го кажа, не знам точно, Бог знае, се закачам едновременно на кокаин, хероин, метадон, лекарства. Там, дето взимахме хероина, даваха и някаква мишилка, може би, и кръвта ми почна да мирише на умрело. Аз нямах вени вече толкова много време по тялото и се боцках в базаликата, там главната артерия, доколко разбирам, така се казва. И там, докато се боцках, кръвта, дето излизаше оттам, мирише на умрело, сякаш аз гния и умирам отвътре. И кръка ми страна нещо, трудно го движих, много зле бех. Вече усещах как смъртта ми е тук и ме тупат по рамото, как е до мен и всеки момент на всяка игла може да умра. Но престрастяването беше много силно, аз не можех до тогава да го спра. Значи вече разбирах, че за Бог, нали, че той ми говори. Отивах в една аптека да си купа иглите и дявола, нали, вече след това сън искаше да ме унищожи, искаше да ме убие. Един джип щеше да ме бутне, там дето кръка ми е зле и трудно се движа, щеше да ме бутне. Едно момче, дето гледа отстрани ме чака, той така ми казва:
ако беше избегнал джипа, една друга кола щеше да те размаже. Нали? Той си направил план, ако не ме убие джипа, другата кола по-бързо дето кара да го избегна, па тя да ме смачка и аз не можех да поскоча и сякаш една сила ме дигна във въздуха и така сякаш се качих на капака на въздуха, някаква сила ме дигна се едно, да не влеза под думите му. И това момче, както казва отстрани, казва, сякаш като сарна подскочи. Нали, сарните така, от место, някой се едно ги дига. Това е видео, че сякаш така е станало и с мен. И така, слава на Бога, от мен си изфаркаха неща, като се качих на капака на джипа, но другата, дето беше в мен, го стисках като живота си. И значи Бог му опази, той казва, праща ангелите си да те носят на ръце, да не би да удариш в камък ногата си. Казва, Бог отваря врата, което никой не може да отвори. Казва, дявол се преправа на светъл ангел, също както и неговите служители. И слава дай на Бога за словото му, че то е верно. Аз след това, доколко помня, ги четем тия неща и ги виждам в Библията и разбирам, че всичко, което съм го преживял, е истина. И благодаря на Бога за това нещо, че ме е опазил. Значи, след това още доста неща преживех. Това, дето исках да спра, защото се бех закачил нали, едновременно кокаин, хероин, метадон, лекарства. Дето исках да спра наркотиците, лека по лека почнах да спирам едно по едно нещата. С Божията помощ иглата им беше най-трудно да спра, нали, спрех хероин, кокаин, от метадона, дето бех на метадон на големи милиграми, иглата спрех, защото метадона го боцках. Иглата беше много трудно да го спра. Там, дето взимах метадона, ни даваха някакви мишилки и нещо слагаха, може би, в метадона. От време на време, не всеки път, обаче от време на време нещо ставаше и със сърцето, сякаш за малко ти спира, почва, за малко ти спира, почва. И нещо имаше явно там. И аз така имах някакъв сън и разбрах, че ако този ден пак се боцка метадона, ще умра. И докато бех там, жената, дето даваше метадона, беше подготвила едно шише и настояваше точно това шише да ми го даде на мен. И аз не исках това шише, защото се усетих, че ще е така. Сякаш ми се беше открило, че ще бъде това на детето сънувах и че ще умра, ако този ден си боцка метадона. И аз викам, не, нека другия вземе това шише, нека другия, нали, там се редим, обаче не, тя настояваше това шише да е. И аз осъзнах, викам, нещата са сериозни, значи ако този ден се боцка метадон, аз ще умра. Така знаех. И аз не си боцках този ден метадон и сякаш убих демона, който беше в мен, защото това са демони, дето държат хората на дрога, на игла. Той беше силен демон, но Бог е по-силен. И Бог умъртви от този ден, почна да умъртвява този демон в мен. След като махнах иглите, почнах да намалям метадона, стигнах на малки количества, махнах лекарствата с неговата помощ. Значи имах през това време, Господ ми даваше сънище, ми предупреждаваше откъде да се пазя, къде да ходя, какво предстои да стане. И така ме опазваше по много чудни начини. И слава дай на Исус Христос, защото Той знае как да говори на всеки. Имах един сън, дето хората ми казваха, ела да служим на Бога заедно, да се молим, да се покланяме на Бога. Обаче ти можеш да си вървиш със света, да си вършиш делата, които върши света, светските си музики, да вършиш грехове, Бог е любов, Той ще ти прости, така ми казваха. И те бяха убедени в това нещо. Те бяха в заблуда, не че ме лъжиха, ами бяха в заблуда. И всъщност аз като не повървах на това нещо и не видях с тях в тия неща в съня ми, като видея или как да го кажа, и бях поставен пред трона на дявола. Този път в друга форма. Той беше седнал на един трон, дявола, като Бог е така седнал на един трон. Една фигура имаше, около 30 метро беше дявола, аз бех като мравка и такъв пред него. И имаше една корона, така извита рог, не както рисува два рога, ами е така, като корона имаше. Имаше едно на метал, като от прозрачна вода, много дълго на метал, е така по него беше спуснато, като вода, духовно нещо, не знам точно. И аз бех между това на метал. И беше много важно да не гледам в очите му. И така си бех скрил ръката и не виждах очите му, така бех пред него, така застанал, беше по-висок той. И той така ми казваше, поклони ми се, поклони ми се, поклони ми се. И аз накрая, нали, си ядосах, защото той много настояваше да му се поклони, го повтаряше. И аз накрая си ядосах и настъпих на металото му с крака и казах нещо, доколко помна. Няма да се покланям вече, няма да ти служа. Нещо от този сорт казах. И той много си ядоса и каза,
Тоя път го искам парчета по парчета да го къста на тоя. Там, дето беха, нали, той, падналите ангели, демони, духове, хора. Всички тия му служиха, там, дето бех пред престола му. И аз повтарях само две думи. Само две думи ми беха в ума и на устата. Казвах така: Господи Исусе, Господи Исусе, Господи Исусе. И Господ ме взе горе на небето и видях за малко, видях два ангела в лявата ми страна и видях Исус Христос отдясно се доближи до мене. Исус Христос дойде, сякаш самото слънце, по-ярко дори от слънцето, много силна светлина се приближи при мен, и така лека по лека. И на няколко метра от мен се приближи и за малко така видях лицето му и той само ми се усмихна. И сякаш ми каза, не ми е казал в думи нищо, но сякаш в ума и в сърцето ми говореше: не се плаши, аз съм те избрал, аз ще те избавя. Седно нещо такова ми казваше, демек ме успокояваше. И горе на небето, цялото небе беше пълно от жив огън сякаш. Огън, който гори, но сякаш е жив. Огън, но не да ти изгори. Там беше пълно с мир, с любов, с радост. Такова чувство на земята само чрез Святия Дух може да се изпита. Значи горе беше пълно, вярвам, че това беше огънът на Святия Дух. Той беше горе и беше жив. Цялото небе беше с него. И това нещо влезна вътре в мен. Това мир влезна вътре в мене и аз пак се знах тук на земята. Значи, след това нещо, което се случи пак на съня, пак се случват наяве някои неща. Значи отивам на лекар, защото аз бех много зле. Като вървех по улиците и видих болно куче, му завиждах, че е болно. Ама наистина му завиждах, толкова зле бех. И си казвах: леле, това куче е зле, ама аз съм по-зле. Това е болно куче, аз съм по-зле от него. Едвам се изкачвах до третия етаж, като вървех по улиците, носих фанелата дрехи и се преобличах, защото ставах вир вода. Аз вече си умирах, защото аз много години взимах много неща и с големи количества. И отивам на лекар и му открива хепатит Б, нелечим, хепатит С, фиброза преди трети стадии, четвърти вече рак на черния дроб, отделно тромбозите, някакви такива неща по вените, дето съм се буцкал, много зле си бех. Един вид като мъртвец, само дето дишам. И имаше едно лечение за хепатит С и аз не се молих първия път, не ме одобрих, около 80 000 лева струваше. Втория път пак не съм се молил, доколко помня, пак не ме одобриха. Третия път се помолих и ме одобриха. И трябваше 4 месеца да ги пия, аз ги пих, нали, тия лекарства. И Бог ме изцели обаче още на първия месец. И от хепатита С, и от хепатита Б, който беше нелечим, лекар казва отрицателни и двата още на първия месец. Бог ме изцели и от тромбозите, наскоро бех. Прегледаха, казаха, че тя няма тромби. И слава дай на Бога, той премахна всичко. Трябваше да пия едни неща, обаче така чух глас да ги спра да ги пия. И слава дай на Исус Христос. Трябваше цял живот или 10 години да пия неща за крака там. И слава дай на Бога, благодарим на Бога за Неговата милост, че Той се грижи за нас. Сега така пия хранителни добавки, такива неща, витамини и такива неща, дето са полезни вече, но това лекарството, което беше, го махнах и той ме изцери от черния дроб, от нещата и от всичко. Краката ми беха като черни, обаче почняха да избелеват, много малки петна вече има и слава дай на Бога и за това нещо. И благодариме на Бога, бехме в една планина да спираме наркотиците с още две момчета. И аз вървех добре, пиех много малко метадон още тогава и двете момчета така искаха да спират, четехме Библията, молихме се. И добре, ама аз, нали, пия алкохол, пия лекарства, пуша трева, доколко помня, нещо такова. Защото аз тия неща ги нямах за дрога въобще, аз взимах тежки наркотици и тия по-леките мислих, че нямам проблеми. Добре, ама се опих с тия неща, препаднах и като се събудих, дявола влезна в мен. И там в планината, в тъмното, намирам некъде в поляните игла, от некъде с принцовка, а аз съм на капки метадон на пиене от доста време вече. И взимам около 5-6 кубика, демек това са около 50-100 свръхдози сигурно се равняват. Това е демек сигурна смърт да умреш с тази свръхдоза. Бия си в базаликата, оттам бързо стига в сърцето, демек със сигурност да си мъртъв от това нещо. И съм щел да припадна, нали, иглата забита тук, обаче едното момче ме е държало. Ако припадна, нали, кръвта, тук изтича за секунди базаликата там, ако знаете. Добре, свестявам се, не умирам от това нещо. Още една много голяма свръхдоза си бия.
Не знам, аз съм бил без съзнание, как съм оцелял от свръхдозата, как съм оцелял от иглата забита, таква игла в крака, в базаликата, чудо, само Господ ме е опазил. И се буждам сутринта и една война се води за мене. Една сила ме дърпа към земята, една сила към небето. Ама в действителност е така прави тялото ми. И усещам как някой ме дърпа надолу, нагоре, как се води война за душата ми. И от този момент ми дойде едно слово. Аз го бех чел вече Библията, ама в този момент го осъзнах, както казва: стойте трезвени и будни, защото противникът ви, дяволът, като река Ешуав, обикаля, търсейки кого да погълне. И от този момент осъзнах, че нещата са доста сериозни и трябваше да приключа с алкохол, с такива неща, които те опияняват, защото са сериозни нещата и може да си изгубиш и живота и душата. И благодарим на Бога, че ме опази тогава от тия неща. Значи бех в много комуни. Бил съм в Испания, около 5 дена изкарах, после избегах там по летищата, спах. Бил съм във Варна, в Суходол съм бил. Суходол няколко пъти, един път с едно момиче излезнахме оттама и там пиеш лекарства, излияш вънка, взимаш хероин, свръхдоза и пак сигурна смърт. Препаднахме в един вход, като взехме хероин, като бяхме в комуната, в Суходол, и препаднахме, нали? Не знам колко време сме лежали, може би часове там на цимента препаднали от свръхдозата и само по Божия милост той не е съживил. След това същото момиче, майка му се обади, каза, че пак е отидела в Суходол и така в входа и пак ga намерили мъртва вече на нея. Така. И така искам да разкажа също, аз когато взимах дрога съм бил, даже да не кажа на границата между живота и смъртта, ами по-скоро по-близо до смъртта, отколко към живота. Имаше един период, защото аз се опитвах по много начин да спра. Значи бил съм в комуни, в Герман, там хората ги държаха, чупиха крака, ръце на хората, ако искат да избегат, ако правят някакви проблеми. Беше ставало убийство в едната комуна от подобни от този вид комуни. На мен не са ме били, нали, но става просто, че по всекакъв начин, всеки места се опитвах да спра. Бех в Буново един път, бях си изхвърлил иглите вънка, излизам една вечер да ги търса. Нали, първо избегах от комуната до Петрич, взех си хероин, пак се върнах в комуната и една вечер около 11 часа вечерта, вънка снег, студ, то стара планина там студено и не спиме едно върху друго и ни легла. Такива и аз тръгвам по леглото да слеза, не си взям якето, нали, защото да не събуда хората, дето спят там, да ме видят, че избегвам. И викам, всяки излеза вънка, отвърлих една кутия с игли от цигари, ga фърна вънка по пътя и викам, всяки да го търся, да го намеря и да се пребера. Аз имам в мене, тогава имах хероин, обаче нямах игли да го боцкам. И излизам там да го търся, обаче то беше снег, студ, натрупало снег и не можах да го намеря. Аз като взимам такива неща, нямам веник, много лесно измръзвам. И рова, обаче не може да намеря. И аз изпадам като в паника. Не мога да си представя, че се върна вътре в комуната на топло, без да имам игли да съм взел. И оттам тръгвам през планината, през студа, през снега. Около мен вървеха някакви животни, не знам какви животни, ама вървеха около мен. Слушах как стъпкаха животни и вървех около 11 часа вечерта, до около 8 сутринта вървех пеш оттама до Челопеч, за да търся игли. И благодарим на Бога, че пак по неговата милост той ме е опазил, той ми е давал топлина, той ме е пазил от дивите животни, той ме е опазил от студа, от всичко. И така иска да разкажа, че за нещо, нали, имаше един период, защото се опитвах да спра, аз исках да спра, обаче не можех да спра. През разстоянието беше много голямо. Най-голямото ми спиране през тези около 17 години беше около 3 месеца в Герман, когато бях. Значи, единия път, дето се опитвах да спра, си казвах, сега ще взимам това, вярвам, че дявол ми го е говорил, не от мене си. Сега ки се опитам да спра по такъв начин, да взимам свръхдози, да се предрусам, да ми омръзна дрогата и да го спра вече. И пия лекарства, защото се пият за около месец, най-силните, дето са в аптеката, доколко знам, ги пия с шепи. Чекам да ме фанат тия лекарства, прибирам се, в капачката си слагам хероин колко мога, такъв хубав хероин, бия си го и припадам на земята. Значи това, дето го правим, е също за сигурна смърт, казва се свръхдоза. Тия лекарства, като ги смешиш с такова количество наркотик, взимаш свръхдоза и умираш. Значи това трябваше около един месец, така се опитвах да ми втръсне от всичко и да го спра вече.
И знаете какво се случваше? Припадах тук на земята, добре, ама се бужах на леглото. И аз не обръщах внимание, викам, що стана, кой ме дигна. После пак така, припадам на земята, бия си дрогата, пуп, очите ми затварят, притъмнявам и падам на земята, събуждам се на леглото. И за мен беше необяснимо кой го е правил. Обаче вече ми идва разбиране, че аз вярвам, че Бог ме е възкресвал от мъртвите и че ангели са ме слагали на леглото. Бог е имал грижата, дори когато не съм го познавал и не съм го търсил. И слава да е на Бога за тази милост, защото само поради Неговата милост е всичко това. И слава на Бога, че Той може да възкреси мъртви, може да освободи зависими от всякакви зависимости. Значи, аз исках да спра, беше много страх обаче от кризите от дрогата, защото аз не бех спирал много години и много количества взимах. И кризата от дрогата може да те побърка, може да накара да се самоубиеш, буквално можеш да умреш от кризите. То е толкова тежко. Обаче на мен ми се показа как съм вътре в ада, значи видях ада. Там се изплаших наистина сериозно. И наистина всеки един трябва да знае, че съществува ад, съществува рай, съществува Исус Христос, съществува и Сатана. И значи ада беше като затвор, като човешките затвори, само че огромен, много голям затвор, без никаква светлина вътре. Имаше души така натъпкани една върху друга, една върху друга. И душите на хората бяха много, милиони, не знам колко, много бяха. И на мен някой ме водише вътре. Не съм видял лице да ме води, но някакъв дух усещах. Невидима сила как ме преведе и видях всички тия неща, как стенат хората, как са измъчени. И бях до дъното на ада и тази сила почна да ми извежда после оттам. Значи вътре хората бяха в ужас, в отчаяние, защото душата на човека е вечна, тя не умира. Като човек умре и душата му отиде там в ада, то осъзнава, че е можал да се покая от греховете си, да потърси прошка за тях, да спре наркотици, да спре пороци, да спре грехове. Аз докато бех вътре се молих така: Господи, само да излезна от тук, спирам и наркотици, и грехове, и цигари, всичко спирам, само да излезна. И ми се отвори една желязна врата, много дебела врата желязна, с една решетка по средата като затворническа, отвори ми се, някой го отвори, невидима сила, и аз тръгнах да излизам оттам. И аз нямаше да разбера, че това ада, обаче едно момче, дето скоро преди това беше починало, и дето аз го научих да се боцка на игли и малко след това почина дори. И Бог да прощава за това, защото аз се покаях. И това момче беше там на прага на вратата на ада и така ми казваше, с една физиономия така, измъчен. Казваше: брат, моля ти се, не ме оставай сам, върни се при мене, ама така ме умоляваше. И на мен ми стана много тежко, защото аз знаеш, че заради мен е там, така разбирах. И аз му казах: брат, не мога да се върна. Поради някаква причина трябва да излезна. Не знам защо, но трябва да излезна от тук. Подобно беха думите, колко помна, Бог да прощава, ако бъркам, но помня, че това беха думите. И излезнах от тама. Беше много тежко тама, значи наистина тежко. Излезнах от тама след тия сънища, нали вече. След тия неща, дето ми се показаха, спрех наркотици, грехове. Оставаха ми да пуших цигари, около 20 години пуших цигари и си казвах: добре, спрех другата, ама как изпресават цигарите? Аз съм свикнал с тех. Кафе и цигара и храна, постоянно, с всичко свързано. Добре, ама чувам глас, така ми казва: спри цигарите и кафето. Викам, спри цигарите и кафето. Викам: ми добре, викам, щом не е угодно пред Бога, той иска, спирам ги. То, нали, като пиеш кафе, свикнавам си цигара, а Бог е мъдър, той знае как какво да ти каже. И спрех ги, реших, нали, да ги спре. Бог ми даде сила и не съм усетил как ги спрех. Значи до тогава си четех Библията, молих си се и така. Нали, четеш Библията, стараеш да изпълняваш това, което пише. Добре, обаче без Святия Дух човек, дори да иска да служи на Бога, той няма сила да му служи. И така с един брат, той ми каза за Святия Дух. И нали, дара на Святия Дух, като дойде в човека, е говоренето на чужди езици. Проявлението е, като говориш чужди езици, така разбираш, че си кръстен със Святия Дух. И аз имах страх в началото. Казвах си: къде да се моля сега, нали, какво е това нещо? Страх ми дойде, не знам, а страха, нали, знам от кой е, от дявола. Щом Библията пише, че е така, значи може да се доверим на Библията. И аз така си казах: всичко съдействува за добро на тия, които любят Бога. Ки се моля.
и молихме се Бог ме кръсти с Святия Дух, изпълниме силата на Святия Дух. Нали, човека като иска Святия Дух трябва да се покая от сърце и да казва: Господи, кръсти ме с Твоя Дух, искам Твоя огън в себе си, и почваш да говориш на небесен език, дар от Бога. И като се молиш на този език, ти се молиш на Бога. Еракаданте керенента, ето този свят е към края си, нека всеки един да се покая от греховете си, да ги остави и да потърси вечния живот, който е в Исус Христос, защото Исус Христос скоро идва. Ервала басера калабасера. Нека всеки един да излезе от греховете си, защото още има време за покаяние. Но скоро благодатното време ще изтече и времето ще свърши и вратата ще се затвори и всички ще останете вън и няма да може да влезете в моето царство. И това става така, като се молиш на език, той дойде и превод, като разбиране на това, що се превежда, и нека да е слава на Бог.